Здравейте, TopScooters.bg. Днес имаме много интересен клиент. Това е легендата на българската музика, Руси Русев. Здрасти, как си? Добре. Той е при нас, иска да си закупува триколка, електрическа триколка. Ние ще му предложим този модел, триколка Luxor, 60 волта, 28 ампер часа батерия и около 30 км пробег. Патро си, за какво ще използваш тази триколка? Първо, удобно ли е? Удобно е, да. Има подлакътници, има облегалка. Те за мен правилно. Да, за тебе правилно. Преди няколко дена гледам твоите реклами Да. и ми хрумна една хубава идея. Последно време много дъжвали и в нашото село имаме големи поля и гъби много. И тая триколка е идеална да ходя да събирам гъби. Да. И да ходиш и на пазар. Да, и да ходя на пазар, да. И за пазар е удобна, и за гъби е удобна, и за разходка е удобна. И внука мога да се повозя така по черните пътища. Да, има място за багаж, има мигачи, има клаксон, има LED фар. Напълно удобно да се разхожда с нея и да се забелязва по пътя. И последно време това е хит сред хората, които са така на моята възраст и на малко. До някъде да. Да, електрическият транспорт, безшумен, ефтин, екологичен. Да, браво, поздравявам. Супер, прекрасно. Добре, Ватро си успех, всичко най-добро. Благодаря.